Картичките и сувенирите са дело на членовете на Детския парламент и деца от 6 шуменски градини. Пазара протече много спокойно. Като цяло, освен времето, нямахме друг проблем. Много се радвам, че събрахме такава сума и ще помогнем колкото се може повече на възрастните хора. Всички, които пожелаха да си купят някакъв продукт, те не само си дадоха парите за някакъв артикул, а те дадоха едно желание на възрастните хора. Тоест, те им помогнаха с техните средства. През пролетта децата обещаха да направят още един базар с благотворителна цел.